Една мощна молитва. Прочети я веднъже и остави Бог да действа. Скъпи Боже, благодаря Ти за всичко, което си ми дал, за явните благословии и за онези, които дори не съм забелязал. Вярвам, че Ти виждаш подалеч от мен и знаеш кое е най-добро за живота ми. Господи, поставям в Твоите ръце сърцето си, семейството си, труда си, мечтите си и утрешния ден. Доверявам Ти се. Води ме и ме укрепвай, когато се колебая. Няма да се страхувам, защото знам, че Ти вървиш пред мен и ме пазиш. Обичам Те, Господи, и искам да свидетелствам за Твоята доброта, като споделя тази молитва. Ако и ти обичаш Бога и не се срамуваш от Него, изпрати тази молитва на човек, който е важен за теб, и наблюдавай как Бог ще докосне живота ти. Не забравяй да напишеш Амин и да я споделиш с любов.